Достъпност, а очите се свързват с младежка външност, която на свой ред говори за привлекателност. Специалистът допълва, че първият поглед към лицето не само разкрива очевидни детайли като пол, възраст и емоционално състояние, но дава информация за характера на човека. Новините 2 представи Виктория Илиева. Анастасия Стойчева с прогнозата за времето. До полунощ преваляванията и гръмотевиците постепенно ще спрат, ще започне и намаление на облачността. Сутринта над западните и централните райони от Дунавската равнина ще има по-значителна облачност, която към обяд временно ще намалее. След пладне над Западна България ще се развие купеста и купеста дъждовна облачност. Към края на деня и вечерта отново в западните райони ще има краткотрайни превалявания и гръмотевични бури. Над останалата част от страната през по-голямата част от деня ще се задържи предимно слънчево. Вятърът ще е слаб от изток. Ще е горещо, с максимални температури между 29 и 34 градуса, София 29. По Черноморието температурите по крайбрежието ще са 28-30 градуса, температурата на морската вода е около 26-27 градуса. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология при Българската академия на науките. Horizonte.